ковнахи. О, в момента който се вие сте искали това дълбоко. Здравейте, твичери! Днес сме с Марто. Запътили сме се към едни тайни секретни канали, които сме посещавали не веднъж с пастърви, но както ви казах в първия клип за тези канали, които може да видите тук, освен новото американска пастърва, миналия път видяхме два шарана, които Марто твърди, че са по колко килограма? Десетина. По десетина кила. Мене ми се видяха примерно 7-8, обаче колкото пъти сме предположили за тегло за рибите и след това сме го измерили, Марто печели с точност до 20-50 грама, аз съм 2-3 кила плюс-минус. Така че може да му се довериме на него, че шараните наистина са по 10 кг. И отделно се говори за някаква штука около 15 кг, която ще я потърсим и не. До сега даже не сме имали шанса и да ги видим. Предимно ще търсим пастърви, ще потърсим и шарана, трябва да вземем някаква царевица. Както ще потърсим и штуката. Штуката я търсим всеки път, обаче тя сигурно си яде по 10 пастърви на ден и въобще не я интересуват нашите примамки. Но този път съм взел едни силикони на Savage Gear от по 30 санта, поне да издраздим за територия, ако не друго. Ако за първи път попадате на този канал, това е канал за риболов и куп други интересни неща, като тегляне на кола с въдица, гмуркане в изоставен басейн, търсене на животи и други съкровища. Въобще влизане в тунелите под София и ловене на риба. Много интересни работи, които са супер интересни дори на хора, които нямат абсолютно нищо с риболова. Така че не забравяйте да се абонирате, сигурен съм, че ще ни бъде много приятно, заедно ще си изкарам добре. Хайде сега да ходим в тези канали да половим малко риба. Сега се приближаваме супер леко, хора. Ето го канала. Виждате какво обрасло. И е супер диво. Ето тук стояха миналия път големите. Сега ще проверим дали все още имат. Ама не взехме кепа. Първата по-читава риба, ама Марто не е взел кепа. Защото е много далече. Ема кепа. Еми иначе всичко изтървано. Да. Това ще направи обратен ъгъл. Ебати дивачката. Да. Е там мисля, че виждам една или е букук. Още една, но и тази е от дребничките. И това е бебе тролче. Е, си върнем рибочката. Та е 20 няколко сантиметра риба. О, ковнахя! Трета подред. Та е малко по-живичка. Сьомга. Обаче, обаче и тя е... Е, тая май е добър размер, бе. Малка риба ковна Марто. Топ, избяга. Не успяхме да извадим, но видяхме, че все още има риби тук. Удари на шизукото. Връщаме я. Трябва да се поправя място, защото е супер диващина тук. Проследи го едно, е такова рибенце. Найс, с 0,6 успях да изкърта по тур. А, така да има се. Оп! Оооо! Да, тука са по-хубите риби. Уха! На шизукото ме изпраска. Тая обаче нямаме кеп. Трябваше я вземем кепа. Тая е хубава риба. И се заби в папура. Дето трудно ще извадим от тук.
воблера я е ковнал жестоко. Но рибата е хубава. Тактиката с по-голяма примамка сработи тук. По-надълбоко. Зирх я свалих по-надълбоко. Още една. Опа. Прекрасна рибка. Чайте да откача да не стане беля. Хвана ли ги? Не, как? Хванах една на лакът. Верно ли? Да. Колко голем? На лакът. Огромно. А? Огромно ли? На лакът? Снимай ли я? Колко? 50-60 см. На лакът толкова. Искат долу ниско. Да. Има пътечки, ама. Има и бая големи тръни. Искам да дойка... Оп! Тая е хубава момче. Дръж, дръж, дръж. Ме по ти удари? Наварва? Наварва ще да. Ето. Та яшна. Та е добра. Трябва ни кеп тук, момче. Трябва ни кеп. Хванахме една голяма. Обаче доста време ни отне да я изморим. Дай кепа. Рибата е с трофейни размери. Удари на джига. Обаче докато изморим, за съжаление камерата не работиш. Ох, кепа е с къса дръжка. Аре дзверчо, аре дзверчо. Ин! На батко буртичката. Искат долу на дъното да се свалят силикона много надолу. Ей го е. Е тук, виждате с каква глава и с къв силикон. Златист, за да се плътне до дъното, иначе отгоре ловихме само малки. Взимам. Отгоре ловихме само малки риби. Виждате, това е толовище огромно. Над 50 см. Марто, имаме ли метър, бе, брат? Аз не, имаме. Две педи отгоре, 60-ка. А кантара носи? Кантара го носа. Сега ще я мернем с кепа, после без кепа да видим горе-долу колко е голяма рибата, но огромна. Вигня. Чакай, тя не може така. Да се заключи кантара. Кепа да е 280 грама, даже дайте да го мернем и него без рибата. После ще го измерим и кепа и ще ви кажем точните килограми. Обаче рибата наистина си заслужава. Ето я буртата. Ето какво. Ето я огромната риба. Сега ще я върна. Супер тластачка. Айде сега да е релизна. Много хубава риба. За малко да падна. Пускаме я, обаче е много уморена и ще оставяме да се съживи малко тук. Водата. Защото за сега изобщо не иска да тръгне. Ще я реанимираме малко и след това ще я пробваме да отплува. Ако иска. Надяваме се да оцелее. Малко да си почине и след това да връщаме. Продължаваме боя. Болта при тебе ли е? Не. Ти не ми даде болта. Имах 3-4 удара, хора. И вижте какво. Малко пастърве ми кълвена към олката. Обаче не се отказа. Вече след 20-тина минути мисля, че е готова рибата да я пуснем. Хайде да я тестваме.
отплува бабицата. Още малко и трябва. Ще се съживи. Готова е. Още малко и е готова. Марто Ковна още една. Е там се бори, мисля, че е доста добра. Тая си почива. Ето я тая на Марто. И тая е спортен размер на половината на този сайз. Уха. За разлика от моята, тая е доста по-жива. Хубава риба. Пак на силикона, долу ниско. Просто лежат и ако не ги достигнете, край. Кепа е малко по-далече. Чакайте само малко. Не изяжите мечтици. И голямата замина няма никаква, никъде никаква. Общо взето този път се получи добър риболов, имаше адски големи риби. Две ни скъсаха, 2-3 извадихме и такива по килограм извадихме няколко и няколко над 2 килограма. Беше си тотален екшен. Просто всяко хвърляне беше риба. Имаше от такива дребни до едри. Това, което се получи е, първо чешахме дребните, аз ги пробвах с воблерчета отгоре. След това отирохме на най-дълбокото място, пак имахме такива по-едри около 5-600 грама. На воблерите дигаха ни се някакви големи отдолу и успеха дойде, като влачихме доста тежка глава, която влачи долу по самото дъно. Това успя да дигне големите киликанзари, които лежаха на дъното или може би само се появяваха по воблерите и виждахме някакви сенки как тръгва, чуква го и слиза долу. Просто удряха много неуверено, но след като следеше на дъното, имаше брутално, даже заради папурите и многото закачки и клони и дървета, които са вътре в канала, се наложи да вземе яката тояга. Иначе ни с удара просто ни взимаха и ни се завираха или в папура, или в клечките и скъсаха. Пробвахме да търсим голямата штука, без никакъв успех, не излезна. Там където стои тя, мястото е някакви клони жестоки, дебели, корони и директно скъсахме две примамки и до там. Дори не се и опитахме 10 минути и се налага сега да тръгваме. Ако искате пак да дойдем в канала на американките, натиснете subscribe бутона, натиснете камбанката и задължително споделете това видео и коментирайте отдолу. Хайде!